Ето ни нас. Виж как започваме да леко затиш. Помниш си със сигурност, че миналата седмица обсъждахме с нашите коментатори изказването на председателя на Българското дружество по хранене, доктор Божидар Попов, според когото суровоядството и веганството могат да станат опасни за здравето, ако се прилагат продължително. Да, всъщност той се обяви против това хората да са стриктни вегани. Аз гледам в друга камера и си смятам, че някой ще ме пусне. Няма. Ето, гледай към тая. Да, той човек се обяви просто срещу това хората да са стриктни вегани, защото така не си набавят важни хранителни вещества, които ги има само единствено в животинските продукти. Давам ви пример, витамин B12. Ралица Стефанова събра мнението на специалисти и на случайни хора. Трима от тях се подложиха на медицински експеримент, за да проверим нагледно състоянието на организмите на млади хора с различен начин на хранене. Вие за вегетарианството или за месоядството сте? За месоядството сме. И в къщи ядеме най-разнообразни местни продукти. Не съм за вегетарианството, за хранене, което включва и месо. Е, вегетарианското е по-хубаво. Не съм за вегетарианството. Това са странни хора за мен. Въпрос на личен избор. Близо 4 години вече не консумирам никакви животински продукти. Всеки ден похапвам месо. Категорично съм за вегетарианството вече. Чувствам се много по-добре. Ако твърдението, че храната лекува, е вярно, това означава, че и към храненето трябва да подходим внимателно, като към лекарство. Има някои, които смятат просто да спрат месото, някои и рибата и прочие, или други храни, че това ще е достатъчно да бъдат здрави, но това не е вярно. Ако те продължат да се хранят с храни, които са силно преработени мазнини, рафинирани въглехидрати, в смисъл бяла захар, бяло брашно и прочие, и в тяхното меню няма достатъчно плодове, зеленчуци, примерно кълнове, други здравословни храни, отново те могат да страдат от липса на енергия, от лошо състояние на определени органи и системи. Другия момент е за хора, които смятат, че могат да употребяват определени принципно полезни храни в много големи количества. Например, ядките и семената. Вместо по 30-40 грама, някои вегетарианци ги употребяват по 200 и повече грама, което определено не е полезно, защото се получава дисбаланс. Високо въглехидратно пълноценно растително хранение се базира точно на това как да се храни човек здравословно с растителна храна. Да се наблегне на пълноценни цели плодове, зеленчуци, зърнени и бобови храни. Малко семена и ядки, ако е възможно да се изключат концентрираните мазнини, е най-добре. В чужбина високо въглехидратния нискомазнинен режим на хранене е добре известен. Но какво знаем в България? Какво знаете за въглехидратите? Въглехидратите, доколкото знам, са прости и сложни. Като сложните въглехидрати съдържат в зеленчуците най-вече, а прости са захарите. Пълне ли са от въглехидратите според вас? Май да. Тоест, не знам. Еми, пълне ли са? Категорично не според мен. Въпреки, че много хора смятат, че е точно обратното. Ами, зависи с каква храна се комбинират. Ами, пълне е с от обездвижване. Храня се основно с въглехидрати и определено не мога да кажа, че се пълне от тях. Италианците. Те ядат само въглехидрати. Нищо друго. Само, че ги комбинират по някакъв техен си начин. Аз не съм видял пълен италианец. Всяко нещо умерено е добро. Почеш ли да прекаляваш, тогава вече има и проблем. Какво обикновено консумирате през деня? Въглехидрати. Предимно вегетарианска храна. Растително основно, бобове, зърнени храни, плодове, зеленчуци, семена и ядки. Обикновено консумирам до след обяда основно плодове и след това консумирам салати, зеленчуци и зърнени храни. През деня постига една баничка си, вземи това е. Еми изгаряме една баничка на ден, може да те държи. Основното гориво за нашия организъм това е глюкозата и тя е първоисточника за енергия. Виждали сме много диети за отслабване, които наистина имат в началото добри резултати, като високо биотъчни диети, но се получават големи дефицити в организма. При консумацията на месо
се повишават разпадните продукти по рини и пикочната киселина в кръвта, което води до повишен риск на подагра и на някои ставни заболявания. Бъбречните заболявания се очистяват, черния дроб се натоварва, определени туморни заболявания се срещат по-често. И разбира се, сърдечно-съдовите заболявания. От друга страна, чисто растителният режим, за да бъде пълноценен, той има определени условия, за да се балансира. Пълноценно, високо въглехидратно, ниско мазнино хранение означава да снабдим организма с всички нужни микроелементи, витамини. Затова и 80% от общи калории трябва да бъдат въглехидрати, 10% от общи калории мазнини и 10% от общи калории белтъчини. В това съотношение глюкозата пълноценно се усвоява от клетката. Това е най-естествената храна за нашия организъм и отслабването е просто вторична реакция, чрез която ние получаваме освен отслабване и здраве. Много е важно високовъглехидратните храни да не са рафинирани. Ако е просто вафла или кифла, ще имаме вредни резултати. При вегетарианците и при веганците много често се случва и дефицит на витамин B12. Мислите ли, че организма ви все пак има някакви липси сега? Единствено може би витамин B12, но дори и хора, които консумират месо, също имат тези липси. Какво ще кажете, ако ви помолим да направим едно изследване, в което да видим в какво състояние е организма ви, след като консумирате само растителна храна? Няма проблем, аз съм съгласна. С удоволствие бих се изследвал. И да, разбира се, че може. В изследването ще вземат участие Тодор, веган, който спазва хранителен режим, назначен от специалист. Стевка, вегетарианка, която все още изучава правилата за растително хранене. Алекси, консумиращ всички видове животински продукти. Изследването представлява засичане на вълните, които най-малките частици във вашето тяло излъчват. По този начин ние можем да сравним състоянието на вашите клетки с състоянието на абсолютно здраве, което е заложено в уреда за тези клетки. Като цяло бих могъл да кажа, че се намирате в едно много добро здравословно състояние. Има съвсем леки отклонения в калциевата обмяна, имате лек дефицит освен на калций, на цинк, на калий и на витамините B3, C и E. Тези леки дефицити, които имате на някои витамини и минерали, могат да бъдат лесно компенсирани при едно правилно построено и добре балансирано хранене. Повечето пациенти, които идват при мене, са с леки, а понякога и по-сериозни нарушения. Смея да твърдя, че голяма част от тези пациенти, които в последствие избраха растителния модел на хранене, вегетарианство или веганство, значително подобриха тези показатели. Имах проблем с гръбнака, много силни болки в гърба, дискови херни. Откакто спрях да ям месо, нямам такива проблеми. След като преминах на растително хранене, имаше периоди, в които наистина изпитвах леки неразположения. Но предполагам всичко това се е дължало на детоксикация на организма. В много случаи имаме кожни симптоми, които също показват, че при организма преминава през един период на изчистване. Добре е в такива случаи да се обръщаме към специалист, защото той по-добре може да прецени дали става въпрос за лечебна криза или за някакво по-сериозно заболяване. Имате един доста сериозен дефицит на витамин B6. Имате повишени масти в кръвта. Аз лично бих препоръчал да изследвате холестерол. Съдовата еластичност е понамалена и едно умерено омазняване на черния дроб. Пушите ли? Не. Не пушите. Все пак има отлагане на арсен в малко по-високо количество от това, което е заложено като норма. Всичко това може лесно да се обясни с повишената консумация на животински храни и постъпващите с тях мазнини. Вие също сте в една добра кондиция. Има някои леки отклонения в, да кажем, стомашно-чревен тракт.
Някои, може би, проблеми поставите. Чернодробните функции са нормални. Мозъка ви също се намира в отлично състояние. Има един съвсем лек недостиг на калций, който лесно може да бъде компенсиран. Трябва да наблюдаваме резултатите в това как се чувстваме ние. Ако ние се чувстваме добре, то гарантирано и резултатите няма как да се разминават с това, което ние чувстваме. Роднините ми, родителите ми, те приеха нещата много добре. Впоследствие се получи така, че голяма част от семейството ми също се промени храненето. Ако хората, начина им на живот, начина им на мислене, философията им се разминават, пътищата им се разделят. Така че вярно е, че до някаква степен се промених и социалната среда. В тази среда, в която живеем, и в този забързан живот, и в храните, които ни се предлагат навсякъде около нас, магазини, заведения, просто наистина много трудно да практикуваме такъв здравословен начин на хранене. Личното здраве е лична отговорност и човек трябва да отдели значително повече време, внимание, да вложи интелект, за да може да се храни по-правилно и сам ще види, заедно с другите фактори от правилния начин на живот, че резултатите няма да закъснеят. Мотивацията е здравето, щастието и хармонията, която може да придобием следствие на пълноценното хранене. Когато човек е здрав, е щастлив. Когато човек е здрав и щастлив, а ти разбрали сега. Най-добре било 80% въглехидрати и по 10% мазнини и бълтачини. О, ми то това проста работа. Трябва да забравиш за пържолките. Дайте да продължим. Не, ще трябва да се ограничим, наистина, защото ние сега се говорим за тези неща, но това е най-важното нещо е храненето. За да може човек да се чувства здрав наистина, а не като мене, нали?